Здравейте от Калифорния, скъпи приятели, аз съм Зире Бело. Както знаете, Зеленски така понамали оборотите и поприклекна леко и реши да дойде тук в петък, за да се срещне с Тръмп относно войната, която с над 1 милион жертви от двете страни ненужно продължава вече цели 3 години. Не можеш да обвиниш Зеленски, защото че се правеше така малко интересен или може би по-точно попрекали. Защото Байден му вървеше по гадията, но пък също така не можеш да обвиняваш и Байден, защото той пък си мисли, че става зелена фанелка. Зеленски е шефа на гранинарския екип на Белия дом. И когато Зеленски дойде да му иска пари за 10-ти път на ден, Байден винаги нареждаше да му се плати, но при условие, че храстите пред Белия дом до вечера са подстригани както трябва. И си поръчваше още един вкусен мозъкозамръзващ сладолед. До сега с Тръмп от един месец нещата напълно се промениха. След като Зеленски пристигне във Вашингтон, вероятно ще подпише споразумение за добив на редки метали в Украйна, което ще е не само прекрасна сделка за Украйна и Америка, но също така и за целият свят. Защо? Защото в момента Китай има монопол на редките метали. И това ще направи всички по-малко зависими от Китай, които, според мен, подбиват и прецакват световната икономика десетилетия наред. И естествено, Украйна няма никакъв шанс да постигне това, което наистина искаше, а именно да влезе в НАТО. Но междувременно, европейските лидери започват да мърморят в унисон, че те трябва да бъдат част от решението и без тях няма да стане, и те трябва да бъдат там, когато Русия и Украйна преговарят за мир. Защото и тях това ги засягало. Защо? Защото Путин можело да нападне останалата част на Европа, което, ако вярва човек, трябва да е пълен идиот. Защото, освен ако не греша, последния път, когато Русия навлезе в Европа, беше когато Хитлер окупира Европа и се опита да вземе Русия. Много ми е интересно, къде бяха тези лидери през последните 3 години? И какво точно правиха, за да спрат войната, освен нищо? Или да направят по-добре, нещата още по-зле? Честно да ви кажа, не знам дали съм прав, но като виждам до сега Путин, не че съм му фен, ама не съм въобще, но си взе каквото му трябваше и ако си помислиш трезво човек, единственият въпрос е защо трябваше да умират сумати хора за нищо. И още веднъж, тук Тръмп не иска стотиците милиарди, които Украйна получи и сложи кой знае къде, да бъдат върнати в кеш. С полезните изкопаеми Украйна може справедливо да си оправи сметките. Също така се оказва, че за да се добият тези полезни изкопаеми, трябват повече и по-модернизирана техника, с което САЩ предлага пък да им помогне. Така че Украйна пак са на далавера. А така наречените европейски лидери, които до сега само наливаха бензин в огъня на войната, по-добре да си затварят устите и да гледат и да се учат от един бизнесмен, принуден да стане политик, точно заради такива като тях. И докато сме на тема пари, доколкото сме информирани, Зеленски каза, че не е сигурен къде са отишли 75 милиарда долара. А да не ни прави на идиоти и нека се сети къде са парите. Молим го. Защото не говорим за 10 лева, които не помниш кой джоб си заврял, а говорим за 75 милиарда долара. Там плюс-минус милиардче или 2. Аз мисля, че има шанс голямо количество въобще дори да не са стигнали до Украйна, а някои други хора така да си понапълнали джобчетата. И Зеленски не иска да ги натопи, защото играта е малко по-сложна, отколкото изглежда. Но аз се порових малко. И не съм сигурен, че това, което намерих, има нещо общо с войната. Но няма да повярвате за какво бяха използвани част от парите, които бяха още веднъж за помощ за военните действия в Украйна. Разследване на Сената установи, че украинците са харчили пари, част от парите за манекенки и финансирането на модни ревюта. Но в тяхна защита явно не са били толкова много пари, защото колко пък може да струва да наемеш крокодили. Аз съм бил в Украйна и украинките са красиви жени, ама тези манекенки малко често да ви кажем поизплашиха. Може пък и да е от грима, кой знае. Нашите пари също са отишли за украинска винарна, защото явно са замерили руснаците на фронта с винени бутилки. Оказва се, че помощите също са финансирали за занаятчийска компания за плодов чай.
О, и платихме на този украинец да направи бутери с сирени, докато той се оплати обратно с реклама на USAID, като залепи стикер на бойлера там до главата му. А пък тези украинци с нашите пари направиха красиви и пухкави дамски чорапи. Аз не съм тук да споря кой е прав и кой е крив в тази война. Но като гледам тези невероятни изпълнения, няма как да не се чувствам така лекичко прецакан. Лично аз нямам никакъв проблем да плащам за вино, кашкавал, манекенки, ама без да съм поканен там аз, това вече е чисто нахалство.